слънце мое, на какво се направи? Ела. Симона, нали така? Да, шеф. Симона! Колеги се чуят къде е брашното, той е по теб. Не, шеф, само малко. Лъжец ти ме наричаш. Не. Какво ще готви, Симона? Пилешка каласпеня с аспержи, пюре от патато и сос от ягоди. Дай на български, защото звучи много секси, но нищо не разбрах. Така, значи правя пилешка гърда, филирана. Как я нарече преди малко? Скалапеньо. Скалапеньо. Да. Има скалопини. Скалопини, да. Има халапеньо. Не е Ти скалапеньо. правиш между скалопини и халапеньо скалапеньо. Скалапеньо. А скалапенка знаеш ли какво е? Шефе, забила съм. Няма значение. Месо е. Готвил ли си друг път това ясти? Гледала съм как се води. Но не си го готвил друг път. Скалопини, бяло вино, бульон. Редуцираш. Билки. Няколко капки лимон. Усмихваш му се, даваш му цялата си положителна фламинго енергия и сме готови. Да, шеф. Добре. Билки и усмивки. Билки и усмивки. Повече усмивки.